Добре дошли в едно от най-старите висши учебни заведения в страната. Свищовското висше търговско училище е третото в страната след Софийския университет и след Варненския университет. И тази година ние честваме своята 85 годишнина. Това е школа, която е дала изключително ценни икономически кадри за народното стопанство, за икономиката на страната ни. Предпоставките за възникването на Висшето търговско училище в Свищов са заложени в изключителното възрожденско минало на нашия град, който е бил един от най-търговските центрове по поречието на река Дунав. И не напразно тези изключителни хора, тези богати търговци, тази интелигенция, която има в този град, са предпоставили възникването на невероятни културни и просветни институции, които, забележете, през 1815 година тук започва работа с първото светско училище в България. След 5 години, когато е бил опожарен града през 1810 година. И само за 5 години този град се възстановява като феникс от пепелта. И не само хората да възстановят домовете си, да възстановят църквата, но да съградят и училище, защото за българина и за свищовлията това е било изключително важно. Не напразно за това казва, че Свищов е градът на 128 първи неща, тъй като тук е възникнало не само първото българско читалище, не само първото светско училище, не само е внесено първото пияно, тук е внесена първата дамска шапка. Свищов е имал свой европейски вид още по времето на Възраждането. Благодарение точно на тези просветители, тези дарители, които всъщност щедро и от сърце са лелеяли желанието и необходимостта от това Свищов да бъде наистина с европейски облик. За да възникне това висше училище, то е възникнало благодарение на изключително щедрото дарение, което е направено от един закъснял възрожденец, от един изключителен патриот и родолюбец, какъвто е Димитър Апостолов Ценов. Това е един от най-видните стопански дейци на следосвобожденска България, човек с завидна 35-годишна стопанска кариера, която му е дала възможност той да натрупа достатъчно голямо състояние, което да му позволи да направи най-голямото лично дарение за българското образование за всички времена. Димитър Ценов самичък дарява 5 милиона златни лева, като на 1 септември 1912 година, когато той още е бил в разцвета на своята активна стопанска дейност, той тогава пише своето завещание, в което той казва, че това училище в неговия роден град трябва да бъде сътворено с средствата от фонда, който ще бъде учреден след неговата смърт, с наличните средства, с които разполага, с недвижимите имоти, които трябва да бъдат продадени, с ценните книжа и всичко това да бъде събрано в един фонд, който на вечни времена да носи неговото име. 1936 година Висшето училище започва своята дейност точно по предписанията, които той е написал в своето завещание, тъй като той изрично е упоменал в него, че всички учебни планове, всички учебни програми да бъдат изработени по образец на Берлинското Хендelshochschule. Това е едно от най-престижните висши икономически училища в Германия. Да се заимства този европейски модел, за да може наистина образованието, което ще получат тук младите будни български младежи, да бъде на европейско ниво. Не напразно в своето завещание той пише: „Принасям своята скромна лепта пред олтара на Отечеството, защото българският народ да може без спир да върви напред по пътя към културния напредък“. Той осъзнавал огромната необходимост българският народ наистина да се въздигне, да получи доброто образование, което той самия не е имал възможност да получи. През 1936 година на 8 ноември в аулата на Държавната търговска гимназия се открива учебната година за Висшето търговско училище, което започва своята дейност с 11 преподаватели, всичките са възпитаници на европейски университети, и с 375 студенти, начело с неговия първи ректор, това е професор Димитър Бъров, френски възпитаник, юрист по образование. Лично цар Борис III открива учебната година, чете своя указ, факсимиле, от който може да видите там във витрината, оригиналният тубус, в който е бил поставен самия указ за откриването на Висшето училище,
което започва да се строи от 1937 година и до 1939 година всъщност. Учебните занятия се водят в Държавната търговска гимназия и в Първо българско читалище. До момента, в който вече сградата е построена и отново на 8 ноември 1939 година, вече четвъртата учебна година, тя се открива тук в новата учебна сграда. Сградата е построена по проект на един от най-добрите за своето време архитект Иван Василев, и е построена от екип на свищовския предприемач Слави Юдеров. Сами забелязвате тази зала, всъщност, където се помещава Академичния музей. Тук до 56-та година, от 36-та до 96-та година, тук се е помещавала Академичната библиотека. В Академичния музей също, което е уникално, би могло единствено и тук само да се види, е преплетената в част от личната мебелировка на Димитър Ценов, която виждате зад гърба ми. Това е неговото бюро с неговите любими виенски лампи, с част от неговата библиотека. Другата част от библиотеката и от гардероба му се намира в ректорския кабинет. Всички икономически университети, които така или иначе или преподават икономика, имат обособени факултети, черпят знанията и потенциала на тези школи, които са създадени тук, именно в Свищов. И по застраховане, и по финанси, и по счетоводство, по статистика и редица други. Така че наистина ние имаме с какво да се гордеем. Имаме изключителни студенти, и вече те са над 150 хиляди наши възпитаници, които всъщност са най-добрите ни посланици. Тяхната изключителна подготовка, която те са имали в нашето висше училище, е доказано в практиката и няма предприятие, няма учреждение, няма фирма, няма институция обществена, в която да не работят наши възпитаници.